Здравей, слушатели на Расио подкаст. Аз съм Васко, а вие сте с Интералия, предаването ни за общество, култура, изкуство, разни работи от тъй наречения мейнстрим и други далеч-далеч покрай него и извън него. Много се радвам да кажа, за пореден път се радвам да го кажа, че отново с мен в студиото е Ники Дюлгеров, с когото започнахме преди известно време, разбирайте един месец, но ние сме бавни, т.е. това е втори епизод от бавната ни поредица, посветена на бавния живот, бавното живеене, бавната храна, бавното кино, бавната литература, изобщо бавните неща, които ние изключително много харесваме и на които се наслаждаваме. Днешния ни епизод сме кръстили бавни наративи. И той не случайно е така формулиран, въпреки че ще си говорим основно за литература си, оставяме вратичката всеки друг бавен наратив, който ни хрумне да се появи. Тук сме поканили един експерт по темата, който преди много години, както призна точно преди да почнем записа, е бил фотографиран, филмиран, аудиозаписван по темата за бавно живеене. Това е Тодор Тодоров, преподавател, писател, философ, бон виван и фен на Елден Ринг, което също установихме преди малко. Все почитаеми титли. Да, здравейте. Здрасти. Аз предлагам да се цъмбурнем, без да се бавим чак толкова много, в темата ни за бавните наративи. Като миналия път ние споменахме, че в България също тя има своите поддръжници. И на мен ми попадна всъщност книгата, за която и миналия път се сетих, е тази за бавното живеене и насладата от живота на Светлозар Желев. Един сборник от негови текстове, интервюта и не само негови, ми негови приятели, познати, изобщо хора, които по един или друг начин... коя е камерата? Тази камера. В тази книга са събрани доста най-различни текстове. Един от тях е конкретно посветен на литература, което все пак малко или много ще ни бъде основната тема днес. И затова аз ви предлагам да ви прочета съвсем мъничко от него. Текстът е на Георги Господинов, който ни е бил, между другото, гост на Рацио Бук Клъб преди известно време. И го споменаваме от време на време, се намираме повод покрай тия теми. Тъйто какво пише той. Възхвалата на бавното е и възхвала на разказването и литературата. Литературата е бавна медия и това парадоксално е нейното предимство тъкмо в бързи и повърхностни времена. Ако се разпознаем в тях, да не се чудим. Смисълът, който произвежда литературата, се разгъва бавно, но трае дълго. Бавното трае дълго. Има една притча, която обичам и която струва ми се дължим на Борхес, за бедуините, които като минават през пустинята спират за почивка доста по-често, отколкото е необходимо. Когато ги попиташ защо, отговорът им е, за да дадем време на душите си да ни настигнат. Ако бедуините, които прекусяват с дни и седмици пясъците, трябва да спрат, то какво остава за нас, прелитащите за часове между континенти? Представям си как душите ни се лутат, объркани като диви гъски, из въздушните коридори сред пронизителното пищене на самолети. Или ги виждам да стоят на някой терминал, забравили откъде идват и за къде летят. Душата има своя скорост, своя бавност. И литературата е тази, която знае повече за това. Когато разказваме една история, ние всъщност спираме за малко пясъчните часовници, излизаме от текущото време и строим друго, паралелно време. Всеки читател знае, че докато чете, пребивава едновременно в две времена. Реално текущото и това на разказа. Да умножаваш времена е от реда на чудесата, които и физиката не може да обясни. Да забавяш и отлагаш края, посредством разказване на истории, също. Спомнете си само Шехерезада, която с всяка разказана история отлага ден след ден смъртта. Доста готино начало на един текст от няколко части. Вие усещате ли като литературата да се е превърнала в ден днешен поради особеностите на нашия живот, добре свързан, технологично снабден и някакси все по-достъпващ информация от всички краища на света в реално време, като едно убежище, може би, от тия забързани темпове?
Може, може и така да се погледне още повече на фона на другите медии, които, които ползваме, които са много по-подръчни, много по-ускорени. Литературата, според мен това, което отличава от, от останалата медийна среда, е това, че тя изисква някакво вглъбяване, самота, някаква възможност да изключиш от, от шума, който, който ни заобикаля, и разбира се, някакво траене, т.е. време, продължителност. Нали, другите неща, които гледаме, визуалните медии, те се възприемат много бързо, много лесно става този, този процес. Но още обяснях на дъщеря ми, която е на 7 години и която сега се, много се е въодушевила по Хари Потър. И изгледава първите няколко филма и снощи заяви, аз искам да, да чета книгите, искам да ми намериш книгите, искам да почваме да четем Хари Потър. И аз почвам да ви обяснявам за разликата между, между двете неща, между книгата и филма. И казах, сега разбира се, това са различни неща, т.е. ние нямаме право да, да, да си казваме това е повече, но все пак, но все пак, аз си казах, ето разликата според мен е в това, че филма, който гледаш, ти показва готови образи, готови картини, нещо, което режисьорът е подготвил, той така го вижда, той така си го представя и ти дава да видиш през неговите очи. Докато книгата изисква вътрешна работа, значи читателя сам си въобразява това, което, което чете, което среща в, в текста, т.е. текстът се обръща към неговия вътрешен свят, към неговата вътрешна география, към неговата история, към неговото минало, към неговия опит, към всичко това, което се натрупало в човек, така че той да може да си въобрази тези неща и те са неповторими, уникални картини, които са само мои. И затова си казах, когато прочета някоя хубава книга и след това гледам филм, колкото и добър да е филма, като например Дюн, нали, където, и аз за това се сети. На времето аз бях тотално вманячен по книгите. Сега филмите, които, не говоря за другите опити, нали, да се правят, филмите, които сега в момента показват, те са много добри, мен ми харесват. Но това не може да ми бие усещането, което имах от книгата. Винаги има някаква липса, някакво разочарование. Аз разбирам, че филмът е грандиозен, но книгата е много по-лично нещо, много по-интимно, много по-собствено преживяно, много по-близко нещо, което ти остава като личен спомен, като следа, като белег върху тебе. И затова тя е много по-силна, според мен. Имах една приятелка, фотографка, с която водихме същия безумен спор, фотография срещу литература. Уха! Защото аз нали с фотография се занимавах, да. Теоретично водих курс по социално-културна история на фотографията. И с нея водихме този безумен спор, кое е някакси повече, кое е по-силно, с оговорката, че не е редно да ги се измерваме по този начин. Но аз си казах, да, литературата е безкрайна. Фотографията не е. Фотографията ти дава един момент, един миг, който е заснет, един образ, който е готов, той е произведен, той е това, което виждаш. Ти разбира се, пак когато наблюдаваш фотографията, имаш някакви асоциации, имаш някакво лично вътрешно преживяване и поглед собствен, но литературата е безкрайна, защото за всеки читател тя отваря верига серия от светове. Така че тя във всяко четене една книга се преумножава. Тоест текстът става безкраен, отваряйки се в главите на всички читатели, което все пак фотографията според мен не може до такава степен да постигне. Тя ни закотвя в образа, който вече... Точно конкретен вече момент, наличен, който е хванат. Макар да, и да разказва това, нещо е там, в него, това е там. Един отрязък. Ти може да по един начин да ти въздейства на мен, по друг. Да. И така нататък. Но той е завършено и е там. Докато текста не е. Той нещо се разказва, но ти си оставен да плуваш собствените такива околоплодните води, нали, на твоето въображение и там се раждат разни неща, които не може да се предадат през друга медия. И това е уникално преживяване. Така че да, литературата е наистина нещо по-бавно, нещо изискващо време, нещо изискващо, може би това е най-интересното, изискващо обръщане към себе си, което ние вече не правим толкова,
Може просто не само има много какво друго да гледаме. Други, които въобще, да гледаме, да. Друго, което той да виждаме. Тип, полза, която ти вземеш, mm-hmm. нали, да се усамотиш, да се обърнеш към себе си, да някакси... Това започваме да го губим все повече и повече. И в този смисъл, да, четането може би е някакъв вид терапия, някакъв вид успокояване. Защото този свят, в който живеем, медиен, освен, че той е... Там нещата са бързи, в него има много прекъсвания. Всичко постоянно се прекъсва. Да. В игрите, в YouTube, в всичко постоянно е прекъснато, има друго съдържание, друго и друго, или реклами, или да. Нещо, което... И това знам, че при малките деца е много просто ужасно, защото те се разсейват, те не могат да имат фокус, да се концентрират. Това прекъсване те разбива. А четенето те събира, то те вкарва в някакъв наратив, в някакъв разказ и изисква постоянство, изисква фокус, изисква внимание, изисква да стоиш на по-дълго време в едно и също нещо, което между другото и видеоигрите правят също правят така, го, да. Защото там също говорим не за тези на телефон, нали, някакви, а такива видеоигри, в които има наратив, в които ти правиш нещо, влизаш в някакъв свят и там също така трябва да удържиш в това, да следваш наратива. Това е много сходно на четенето. Каже, това е наистина уникално преживяване и на фона на света, на който живеем. Аз съм съгласен с всичко, което казахте до тук, но бих пробвал като адвокат на дявола така да се хвана за това и да кажа, че сякаш това е един идеален, едно идеално четене, може би. И в много случаи, и се срещам за примера дори с Хари Потър, да. То някак си, може би пак заради особеностите на съвременното общество, читателите са потикнати към това да не четат бавно. Аз се срещам, като бях тинейджър, ученик и излизаха Хари Потър, в момента, в който излезе някои от новите книги, всички бързат, максимално бързо да я прочитат, за да разберат какво става, какво се случва. Някои от тях предпочитат после да го кажат на всички, за да им развалят четенето, други просто искат да се предпазят от това, но имаше едно състезание и това е причината аз да не съм го прочел всичките книги Хари Потър. Например, имаше сякаш някакво състезание, поне около мен сега, вероятно зависи от средата, но имаше състезание за това кой ще прочете сякаш най-бързо новоизлязлата книга, по една или друга причина. И ми се струва, че това се засилва през годините. Може би защото все повече хора гледат на четенето като придобиване на информация, дори на художествена литература. Сега може би ясно е, че... Не, всъщност не е ясно. Спорно е, че при нехудожествената до по-голяма степен го има това, но естествено и там много зависи каква е тази нехудожествена литература. Но сякаш и благодарение на технологиите, дори може би няма смисъл сега да навлизаме в изкуствен интелект, но ето един някой от новите модели за изкуствен интелект, много хора ги ползват, за да им правят резюмета. И един вид, може би те така смятат, че са прочели нещо. Сега пак аз не бих казал, че това е четене, но за много хора това може да е достатъчно, за да сметнат, че така, един вид са минали през някоя книга. За учениците в училище със сигурност това мога да ви го засвидетелствам и като учител, нали? Много често там, като няма време. А няма време означава, няма приоритет да се чете тая книга. Най-лесното е едно бързо резюме. Едно време поне. Да. Едно време беше дай да гледам филма. Има ли филм по тая книга, дай поне да го гледам него, за да добия някаква информация. Вече каква информация добиваш е съвсем различно. Просто отново е това, което казваш, добиване на информация. Сякаш важното е да знаеш как се казват главните герои и горе-долу какво се е случило. Ами, това да, при деца, защото нали, това пак някаква детска история, и при да. Където това е задача, ти имаш тази задача, трябва да прочетеш, казваш една приятелка, че как да се борим с това, детето ти играе много видеоигри, и превърни му го в работа. Бръкаш се вкъщи и казваш, ти днес колко нива качи? Нали, били боса? И му държиш сметка и то ще се откаже. Тоест, и с книгите става нещо такова. Тъй като трябва да прочетат, първо имат ваканция, да. Имаше някакъв даже виц по този повод, някакво такова скетч, че учителката казва, сега имате 2 седмици ваканция, но трябва да прочетете това, така, нали, няма свободно време. Да. Така че това го разбирам. Е, интересното е, че аз съм съгласен на зрото, че това не е, аз не го разбирам и не си не желая да го разбирам. Това бързо четене, защото има хора, които професионално се занимават с книги.
и които четат, или не, така казват, че четат по примерно на седмица, по, за да знам, 10 книги прочитат, някакви титанични количества. И аз не им вярвам. Смисъл такъв, те може и да правят нещо с тая книга. Минали са текста, но... Минали са текста, да, но не им вярвам, че това не може да бъде четене. Аз лично чета бавно, мисля такъв, сравнявам с други хора, чета бавно, отнемам и много повече време да прочета една книга, отколко някой прочита, те така, взима книгата и за един ден, два дни, да. Аз не мога, за колкото и да е малко, аз се влача. Връщам се, чета едно изречение, наслаждавам се, гледай към мен, гледай се тук. Нали? И така. И не мога, просто искам да си го да влеза, да усетя. Някой път, като ме прекъсна нещо, и се връщам, почвам абзаца от начало, за да си навлеза пак и така и така. И това ми доставя смисъл. Другото, ти прелиташ през книгата и не можеш по този начин да имаш възможност да почувстваш стил, да почувстваш художествената нали, някакси техниката, която е използвана. Имаше хора, които ми казваха за моя роман Хагабула, че много някакси този стил трябва... Искаме, добре, какво сега? Това е литература, това е художествена литература. Не е нещо, което да ти се разкаже просто историята. Значи тръгва се и директно по същество. Да. Това не е за мен това не е литература. Да. И за мен литературата е наистина нещо бавно и самотно и времеемко. Това, което казваш, наистина го има, за съжаление, че трябва да се извлече информацията и ако един ден това може да стане, наистина да си слагаме някакви импланти в главите и разни такива brain net сюжети, в които ние просто сканираме книгите, както компютър би прочела на книга за секунди. Отзад това, само на баркода. Да, так, сканираш го и той е... Добре, тогава къде отива това? Защото аз, за мен има и фетишизъм в тази работа. Тоест ти да пипаш книгата, хартията, курицата, да душиш, да миришеш печата, страниците. Аз това постоянно вдишвам, аз пиша отварям, доста. Пипам курицата, пипам, подхващам, подпъхвам пръщата. Някакви странни такива работи, но те са ми важни. И това би ме лишило, т.е. какво значи информацията, лишена от градивните си елементи. Все едно, това, де да знам, секс, но без да правиш секс, нали? Просто директно такова, някакъв оргазъм. Не знам, оргазъм, това може. Не, да. Това е някакъв ужас. Ма то даже не е оргазъм, защото ти пропускаш оргазъм, ако извличаш само информацията. То е процес оргазъм. Трябва да започнеш, па да се издигнеш, па така, па така и да стигнеш догоре. А това какво е изведнъж цанк? Не знам. И за книгите също. Според мен това не може да работи така. И няма смисъл да се прави така. Сетка за един пример за скоростно четене, но не с помощ на технологии, което е по-стара техника. Сега аз не практикувам, не знам точно как го правят хората, но има хора, говори се за това. Нали? Да. Speed reading, нали? Предполагам скоростно четене е шогър адекватен превод. И бях попаднал на един цитат на Woody Allen, който, между другото, не съм го проверял дали не е на Woody Allen, сега това трябва да го кажа, но да кажем хипотетично цитат на Woody Allen, който казва, че е прочел така на скоростно четене Война и мир и казва, еми, за Русия е. Да, така че извлякал е някаква информация. Но ще... Пак малко подвокат на дявола, така ще кажа, че може би все пак... Поне аз опитах се да се замисля дали в някакви ситуации все пак няма някаква полза от това. И някакви примери, които ми хрумнаха, е когато има някакъв срок, както споменати за лятната ваканция, но може би в някакъв малко по-така, по-висок залог случай. Примерно, аз не се чета, почти нищо не четох в училище от книгата за ваканцията, четох някакви други неща, но не тях. Обаче в някакъв случай, примерно, трябва да се подготви за един месец да кандидатства за някакъв изпит някой човек и трябва да мине през възможно най-много информация за това. Или било то докторска дисертация, или ако щеш да работа, на кандидатства и трябва да прочета някакви технически неща, да кажем, или каквато и да е залога. Някакси в тези случаи
пак не би го смятал, не го смятам като много добро четене, но се представям, че има някаква полза да се практикува нещо такова, но това са много редки. Не знам дали са редки, но са по-ограничени случаи все пак. Аз трябва да призная, че сега си пиша дисертацията и на мен ми играе много лоша шега факта, че аз също чета бавно и обичам да чета бавно, защото време. Като почнеш да се наслаждаваш на четенето на някакъв текст и си дадеш сметка, че след 2 часа си почел някаква статия, която ще влезе като бележка под линия някъде просто. Но, знаеш какво ми хрумна, като учител някак си приемал на децата, може да им давате на учениците, нали, списък с книги, книгите, които трябва да прочетете през лятото и списък с книгите, които в никакъв случай не бива да четете. И, нали, това може и да свърши някаква работа. Това, което е забранено, ще кажа. Ще бъде по-интересно, защо е забранено, защо е в този списък, така и така, така и така. Аз затова не им давам нищо задължително да четат. В мечтания от мен свят, най-вероятно литературата би била всеки да чете каквото иска през лятото и да дойде и да разказва за него и да се, и да се види, че е вникнал в тази история. Това е. Ти, значи, когато тръгваш към някаква книга, лично ти да кажем, предполагам, че започва с някакво желание цялата работа. Както и с много други неща, на някои. Ако някой ти каже, ти трябва. Това убива от това, защото четенето е едно от тези неща, които правим заради това, че не защото има някаква задача, която трябва да бъде изпълнена, някакси или нещо ще спечелим от това, а го правим заради самото нещо и защото това ни доставя удоволствие. В момента, в който се превърне в задължение, то става нещо друго. То вече не е, то е някаква вид работа. Задача, поредния и... таск, както сега е модерно се казва. Така, голяма част от българската литература е абсолютно умъртвена. Вазов, там, предвижда се големи автори, безспорно, да. но те са просто убити от училищната система, която ги е превърнала в... Това се шегувах преди време, че нали, Ролан Барт казва смъртта на автора. Аз казвам, че училището извършва виновно, да кажем, за смъртта на читателя. Аха. Защото просто там четенето приключва. В момента, в който това влезе в едни такива, в каноните, които нали, ще изпитват после, кажи сега баба Илица, защото така, и ти сега това става такава, тая баба Илица как се влачи, ужас. Аз не мога да заради училищната, нали, тегуба, не мога така, никога не съм можел да разбера, да вникна, да усетя, да се насладя. И когато един мой приятел испанец, испански поет, който обаче живя в България 2 години и познава така нашата култура, литература, ми каза, Тодор, аз трябваше да там някакво издателство в Испания, го питали за най-добрия български роман. Въобще. Оха. И аз казах, и аз така, уха, и почнах да търкам ръце, да ми се са, нали, какво да му кажа. Викам, а ти всъщност какво каза накрая? И той ка ми, Иван Вазов по дигото. И аз казвам, ти верно ли? И, нали, възмутът, той казвам, Тодор, защо? Ма това е един прекрасен роман. Това е един прекрасен роман. Той е написан в традицията на френските романи, така и така и така. Той е един чудесен роман за онова време. Изключително представителен, много силна литература. Аз казвам, и тогава си дава сметка, че може би човек е прав. А ние сме го чели 2 пъти, 3 пъти на сила в училище. Но ние не можем, защото това е една тегуба там, тето ходят, нали, и се чете някаква възраст, може би все още не твърде рано, първият път, който се появява в училище. Не знам, 5-6 клас някъде си спомням. И това убива, защото както и може ли Толстой приема се чете в... Аз проблем, Толстой трябва поне над 30 години. Да, сериозно, да. Трябва да имаш някакъв житейски опит, иначе какво там ще разбереш? Не, ще семейството, ще това драб... Да. Не, няма смисъл. Така да, има и такова като убийство на... Убийството на читателя. Убийство на читателя, да, което... Смъртта на читателя, което е ужасно. Но... Сякаш обаче от това, което дискутирахме до тук, има, т.е. сама по себе си литературата не заставя текстовете, може би по-широко да кажем, не заставя читателя да чете бавно, трябва някакси той да се го наложи това до някаква степен. Докато, примерно, друго изкуство като музиката малко повече сякаш заставя, т.е. нямаш толкова избор. Аз не съм, може би има хора, които слушат бързо музика, не знам. Ема то там няма и избор, там, да, там, а там е колкото е, примерно симфонията е час и половина, ти не можеш да го слушаш за по-малко време или за повече, парчето е 5 минути или го изслушваш или... Представете ли си както някои хора си пускат подкастове на 1,5, чак тази симфония на 1,5. Книгата може да имаш различно темпо на четене и някак си по-различна. Ами, от тази гледна точка може би се замислих, стори ми се интуитивно, че музиката примерно е по-бавно изконно изкуство от литературата, обаче се сетих, т.е. хрумна ми нещо така доста
лаиски ще го спомена, но в литературата сякаш са много важни паузите. До някъде спомена за това сякаш началото, като започна. Както и в музиката също, значи музиката работи с време, да, там имаш музика, темпо, да, имаш паузи, имаш, всичко е в, нали, четвъртинки, осминки, всичко работи. Да, има, да, има много, много, много сходства, както и в музика, има и в литературата, значи в поезията. Не само има музика, то е музикално, може да бъде много музикално. Да, но тези неща се усещат сякаш най-вече, когато човек разказва или чета на глас нещо. Тоест, може би тук вече идва разликата между четенето на ум и четенето на глас, или разказването без четене, пак може да се сметне за някакъв вид литература, орална литература, традиция, каквато... преди да, нали, благодаря на нея сме стигнали до писмената в някакъв момент, може би. И всъщност тук сетих, пак не съм специалист по това, по тази тема, но някъде бях чел и не съм го проверял доколко е така, но има поне теории, че в началото, когато сме почнали да пишем, или поне в западния свят, не се е ползвал, не е имало пунктуация, защото всичко се е чело на глас. И тези паузи следвали естествено от четенето на глас. И сме почнали да ползваме повече пунктуация, за да показваме тези паузи и синкопи, така нататък, може да вкараме различни музикални термини в литературата, за да може да ги предаваме и когато четем на ум. Но да, сякаш се замисля за това, че всъщност може би става все по-важно четенето на глас или разказването, за да запазим нещо като контрапункт на това бързо четене и така прелистване и технологии, и цялото влияние на технологията в забързването. Като контрапункт на това, на мен ми струва, че сякаш става все по-важно говоренето и четенето на глас по някакъв начин, което може би звучи леко анахронистично, връщаме се към нещо, което преди 2000, а не 2000, ама там повече от 1000 години сме го оставили сякаш назад, малко повече. Не изцяло, ама на мен се струва, че ние си бяхме говорили веднъж и тук имаше една карта, тя е там някъде, с тенденциите, да, за развитие на човечеството. И някъде там имаше, аз бях и ме хареса и го запомних, доста от тях бяха негативни, но не една от тези, които бяха позитивни и ми направи впечатление, беше за нещо като събирания за разказване, storytelling, да, събития, така скаш, събирания, да, симпозиуми, каквото и както искаш да го наречи. Да се замисли, че това може би не става важно. Просто да... Да, даже тук има естествена еволюция на този процес. Между другото, по повод този преход от устно към писмено, той се пъсна от някаква голяма драма. Нали, по философията сега Платон прави една жестока критика на писмеността, която след това, всяка критика на всяка нова медия повтаря същите аргументи, които са на Платон. Те са горе-долу такива. Един аргумент е: това ще ви отслаби паметта, няма да помните, защото всичко ще ви имате подръчно. Същия аргумент се използва сега за дигиталните технологии. Всичко може да извадиш от Google, значи няма какво да помниш, твоята памет не се тренира и така нататък. Другото е, че ще си мислите, че знаете много, но всъщност знанието ви ще е много фрагментарно и ще знаете парчетинки неща и така, и така, и така. Този страх от навлизането на текста, който Платон е преживял, че това ще промени културата, че ще промени философията, ще промени мисленето, защото медията съучаства в нашето мислене. После се преживява отново с всяка нова техническа революция, но исках да кажа друго, че еволюцията на процеса е такава, че преди писменото разказване, преди книгите, има устния разказ. И аз това го преживях на друго равнище с моята дъщеря, която от както, нали, години наред, да кажем, вечер в легото и разказвах истории. Значи, първо и то така импровизирах. Да. Взимам, хващам нещо и почвам така, това човече, гората, така и така и така. И тя слушаше, тя само като започнах и още повече, ако началото е по-хващащо, много, много следеше и се съответно се успокояваше, успиваше се и така. И аз си дадох сметка в един момент, че тя ме слуша като
аз съм някакъв омир за нея, който я разказва за неща, които наистина някъде са се случили. Това е било, това човече, да кажем, горското, наистина живее в гората, наистина там има тия неща, наистина има къщичка, така, така са бухарите и така и така и така. Тоест тя вярва, че това го има. Някой път ме пита за тях, къде са, какво става, така. Това беше до един момент. Следващия момент, аз си разказвам една история, вече не помня точно каква, но разказвам и някаква история. Тя ме изслушва внимателно, приключвам аз историята и тя ръкопляска. Което ме ми стана много едно такова, по някакъв начин ми стана обидно, защото тя ръкопляска и ми каза: браво, браво, много хубаво си го измислил. Добре се справил, си го измислил, да. Защото тя вече разбира, че това не се случва, че аз не съм омир, че аз си ги измислям тия неща, че това е фикция и браво, нали, тати, ти го измисли много добре и тя вече различава, тя вече не е, това е края на наивния читател. Да. Той вече не вярва, той знае, че има фикция, че историята е нещо измислено. Ушким не е така, защото се пръвна покрай Хари Потър, постоянно си игра на магии, са и донесох оттам, страдам вълшебна пръчка. Не е така. И постоянно си говорим за тия неща. И аз си казах, викам, знаеш, че вчера в нашата катедра постъпи молба за дипломна работа за магия, ще пише там някакъв студент, рационализация на магията. Това е добре, интересно и, ми е, ще следя. Да, и към ето за магия ще. И тя започва да се смее. Тоест, тя разбира, че това не може да бъде реално, че магията е нещо, което е в книгите, че това е фикция, с която може да си играем, но как така сега това не може да прелее в реалния свят. Нали? Тоест, тя разбира вече това. Тя е на 6-7 години и вече прави тая разлика. Така че да, процес е от това устно разказване, където ние там е станало, еди кво си, после вече знаем, че това е, мисля, това вече в момент се превръща в занаят, в производство. Разбира се. И така нататък. Между другото, серийното разказване също в тая връзка, възхода на сериалите, като казваш бавни наративи, това, че сериалите в един момент станаха толкова, привлякоха толкова с публика. Защото при тях имаш нещо много подобно на четането. Ти гледаш един епизод, може да гледаш 2-3, да бинджваш, както, нали, се казва. Модерно е. Да, да гледаш в последователно повече епизоди. И след което ти се връщаш отново. Другата седмица пак и пак, както с книгата. Оставяш и след това пак влизаш, пак така. И това ти заставя удоволствие, че ето отново ще вляза в този свят, пак ще тръг. И това се случва с сериалите, т.е. ние не бива да подценяваме това според мен, като нещо, което изисква повече време, постоянство, завръщане към този свят. Те също сериалите се промениха много и в тази посока да бъдат една история, която е разказана на части. Да. Ако си спомняте, преди 15-ти години масово сериалите бяха точно серия за серия, най-много два последователни епизода. Нали? Първа част, втора част на някаква история и ти следиш там, за да видиш, това е свързано с миналия път. Докато сега масово станаха разни лимитирани серии, там както още ги наричат, една история разказана просто в десетина части. Да. На Хари Потър му предстои, доколкото разбрах скоро някаква... спин-офф ли нещо? Ще го преразказват. Истинския Хари Потър с нови теории на HBO, примерно, продукция. Много по-подробно, нали? Мисля, че ще бъде сериализиран Хари Потър, което значи, че ще могат още повече да се разгърнат, отколкото във филмите. И то вече става и да индустрия, нали? То става нещо друго. Но понеже дъщеря ме питаше, тя иска да ги гледа всичките. Ма защо? Много ми е мъчно, че ще свърши и има край. Аз казвам, виж какво. Сега ще ти кажа нещо. Хубавите истории имат начало, кулминация и някакъв край. Трябва да свърши. Не може да е без край. Ако е без край, не е добре. Просто не е добре. В един момент става, почва да се повтаря, както имаш тия сериали, какво беше бедни, красив и богат ли, какво бяха на български. Дърси кръста. Да, така. Дърси кръста. Безкрайния сериал. Дърси, и разни други подобни. Да, стана фантастичен в някакъв момент. Да. И така нататък, и така нататък, и стават всякакви, всеки с всеки, и всичко, и безумно. Да. Но хубавата история трябва да приключи. И то в някакво обозримо, нали, не е, след 10 години сега ще гледаме финал.
И то прецакан в някои случаи. Okay. Много често толкова се отдалечило от началото, yeah, което е било интересно и е запалило аудиторията си, че ето някои в момента серии издават багаж още на втори, трети, четвърти сезон. Тоест има добра идея, разказват я в рамките на една година. И тя се изчерпва, но те с идеята да направят повече пари, защото са зарибили разни фенове, продължават да я разказват пак и пак. Между другото и там много се промени модела, без да искам много-много да навлизаме. Ама знаете, че там по едно време Netflix наложи новия модел, който е ето изсипваме ви всичките епизоди на куп, гледайте ги когато си искате и ще се завърнем след една година примерно към тях. Но както се видя, това всъщност не работи чак толкова добре и въпреки всичко едни от най-гледаните шоута си останаха, да речем, Game of Thrones, което си излизаше седмица за седмица по един епизод. И ти знаеш, че имаш една седмица до следващия. Време да спекулираш за това нещо. Какво ще стане тук сега? Представяш си миналия път, нали? Как еди, какво си еди, що си? Аз когато почваше новия епизод, излъчват, нали? Пусната вече и така. Имах си цял ритуал да се подготвя да седна, да гледам и така. И накрая, разбира се, те го развалиха. Така. Проточиха го твърде бавно, разказаха историята там. И накрая претупаха, нали, нещата, които... Много романи също били така в миналото и дори сега продължава да се практикува. Примерно, мисля, че в Япония се практикува все още. Такива... периодични издания, вестници, списания се издават, нали, на части, накрая се сгубяват, или поне някаква част от тях се издава на части. Нали, преди е било се по-масова практика това и има нещо сходно наистина. Като каза за край коменацията, сетих, че нали, то може би прекалено странично, но все пак има така по... изчанчене, да кажем, книги, които свършват както започна. като, ако не се лъжа, бдение на Финеган, напомнят ли така беше заглавието първеро на български. Или мисля, че Далгрен на самия отделение също има нещо подобно. Но да, това не е нещо, което не може да се направи в сериал, всъщност и на филм или на музика. Така че не е нещо специално за литературата, бих казал. Представете ли си един сериал, който започва, стига до последния епизод и последната сцена на последния епизод е първата сцена на първия епизод и ти го гледаш отново и отново и отново и отново. Сигурно има един нещо и същи такова. Наратив. Сигурно, 100%. Това е ужас на времето, което живеем, че всичко вече е правено. Добре или зле. В смисъл, това не значи, че е нещо грандиозно, но всичко е опитвано, да кажем така. Всичко е пробвано и тези варианти да завърши като... Нали, винаги, особено хора, които някакси, може би като нас, понеже следим, някакси интересуваме се и ги знаем тези възможности. Да казвам, нали, може да завърши така. Ето аз казвах на дъщеря ми с нощ, точно не говорим, като представяш се накрая да се окаже, че Хари Потър е Волдемор. Защото аз не знам мъжерото финал. Аз така и не ти съм не си прочел. Чел също. Не, аз почнах, защото те почнах да излиза като бях голям вече. И аз прочетох първата книжка. Хареса ми, но имах други неща да чета. Други неща ме интересува и нека си не си посветих младостта на Хари Потър. Свети Аврелия Августина, който ти отнема вниманието от тогава. Четях други неща и това остана. И филмите съм гледал само първия и втория. И всъщност не знам какво става накрая. Знам, че свършва мрачно, че накрая е малко тягостно и така. Но не знам какво е. Обаче с нощи го изплесках това на масата, че нали, Хари Потър се оказва Волдемор. И това висна много странно. В смисъл, че знам сега моята приятелка, която ги е гледала всичките чела ги и така. Тя нищо не каза, но аз останах също съпих, може ли път наистина се оказа нещо такова? Може ли? Може ли? Ето може това ли? Е интересното в тия по-дългите истории, които са по-бавно разказани, че имаш времето да го спекулираш това нещо. Не е, сега ще го изчетеш, ще разбера, нали, тук. Не, че малките книжки, ето тук има една деца, казва бавно. Която е, след малко ще ви кажа малко повече за нея. Не знам дали сте я чели. Не, аз не също. Но е хубава книга, точно за свързана с бавните наративи, нали? Малка книжка, но готи. Но някои просто изискват време, за да може да ти оставят пространството ти да се разгърнеш. Аз в момента така чета на Булани от 2666 от година и половина насам. Защото просто започвам да я чета известно време, казвам, това е много интензивно. Имам нужда да го осмисля, оставям го на края на някаква част, след 6 месеца се връщам да продължа от там и така нататък. И много се наслаждавам между другото в четенето на тази книга. Аз не си спомням някой друг път през живота си да съм чел толкова дълго време някоя книга, а имам нужда от време на време от една война и мир да се появи, защото имах един епизод в живота, в който бях започнал да чета много разкази. Си викам, аз много разкази не съм чел, така по-кратки истории, то е, нали, мога прочетеш половин час, днеска половин час, утре половин час, еди
преди кога си ява бави, те по една история, чувстваш се, че си завършил някаква задача. Mm-hmm. Може да се досети, това беше в много натоварен период в живота ми, дето усещането, че си завършил нещо е, нали, приятно усещане в крайна сметка. Той ти казва, браво, ето, прочете разказа, mm-hmm. честито. И в един момент си дадох сметка, че аз приемам последните 4 книги, които съм чел, са само книги с разкази и есета. И това просто не ми е достатъчно, защото това, което има книгата е, тя наистина ти позволява да се откъснеш от общоприетото време. Филма не ти го позволява, не говорейки за Дюн. Да, продължителността на Дюн... Ти си в едно обективно време там, да, което е... часа, да, 5 часа, да, ти знаеш. И така, да, така, е, сядаш, така... гледаш го, но това време за всички е едно и също. Mm-hmm. Ти можеш да го преживееш по различен начин, да, но, това е друго, и, но то пак е 2 часа. Да, докато е тази книга, 100 страници, може да четеш ти 2 седмици, аз мога да чета 2 месеца, да. Ники може да чете 2 години, защото това си е твоето време, с което ти излизаш от общото време и си кажеш, не, за мен ето толкова. Между другото, това е разликата с романа като форма, защото романа и като четене, и като писане, според мен е някакси по-бавно. То ти дава възможност да разгърнеш всичко, което искаш. Не. Защото разказа и всякакви други кратки такива форми, нали, там не можеш да си позволиш разтъкаване. Не, може да си, не че романа трябва да има точно разтъкаване, нали, да. Точната дума. Искам да кажа едно по-така... Ти създаваш свят. Ти създаваш много свят. Често, да, абсолютно. За да може романът ти да е добър, според мен, ти трябва да можеш да създадеш свят, така че читателя да се чувства приютен в този свят, да обитава този свят, да е вътре в него. И това изисква време, потапяне. Ето един приятел ми казваше за, помня кой роман беше, за Гюнтер Грас, на Тенекияния барабан, който аз така не прочетох в последна сметка. Той ми каза, нали, то е чудесен роман, но ти трябва да имаш търпение, първите 200 страници... трябва просто да ги издържиш. Аз казах, добре, хубаво. И така, не. Да, ти трябва да можеш да и като четеш, и като пишеш, романът ти дава възможност за свят, защото разказа, колкото и да е готин, той свършва за няколко страници, да. и това беше. Докато романът ти дава така да се влачиш от ден на ден, седмица в седмица, месец в месец, ето някой път може и години. Може много дълго да се забавиш. Така се връщаме към тях и пак почваш и от начало, защото аз така не мога. Като остава някоя книга, случвало ми се, съжаление, по някаква причина спирам да чета, защото трябва да правя други работи. И после ние сме се разминали. В смисъл, разминали сме се като двойка сме се разминали. Аз, моя живот си е тръгнал в една посока, нейния на книгата си тече някъде друга. Били сте на една-две срещи сме, и после били всеки сме, по пътя. И после не може да се вече да сме заедно. Между нас няма тая връзка. Да. Тоест, аз или трябва да някакси да се напълня и да започна от начало. Което не е лесно. Което обаче хищне, защото ми е вече такова и не мога. Искам да... И някакси тези книги така умират по някакъв начин. Защото не... Но пък ти като не си е продълго, нещо е имало, което те е спряло. Да, така. Да. Имах една така история с Мураками. Всъщност аз и за аудиокнигите искам да ви питам. Какво мислите? Дали слушате аудиокниги и какво ви е преживяването с тях? В момента слушам едно Q84. За мен е много интересно да го слушам, тъй като това беше книгата, която първо четох на Мураками. Много ми хареса. Само че преди да ми хареса, много не ми хареса. Купих си я, ходихме към Сливен на гости на един приятел, всъщност в Котел, и не съм си взел книга, пък аз си обичам да си нося книги, си викам, и такъв съм тъп, как я забравих, сега ще вляза тук и ще си купя някаква интересна нова книга, и тък му са издали някакво едно Q84, някакъв японски автор, аз тогава много харесвах японски филми и разни такива неща, и си викаме, аре, тия японците сигурно са много яки, Харуки Мураками, сета, не съм го чувал какъв е топич, но ще си взема книгата и ще чета. И си взимам първата част, 121 страница, ако не се лъжа, беше страницата, която стигнах. И как, каква е та простота? Много тъпо. Оставих я, имаше, слава богу, ние бяхме в къща на един приятел, там имаше библиотека, взех си друга книга, прочетох си я, тая си остана така. Не знам колко месеци са минали, дали не е минала и цяла година. И просто я фанах в един момент и си казах, аз помня всичко, което е станало в тия 120 страници. Сигурно нататък може да стане по-интересно и без това нямам какво да чета. Я да я пробвам. На един дъх отидох, купих си втората, на един дъх, защото те издадоха в 3 часа тогава, и за нула време просто го изчетох, че целият роман. Съответно, там аз съм влязъл в този свят, изживял съм го по своя си начин. Може би това бил моментът, може би това не си бил в това, не знам. Нещо не сме се нацелили, нали? Да, пак било е такова криво. Изведнъж се нацелихме. И сами е много интересно да го слушам. То е примерно
56 часа в Storytel или нещо подобно, което, имайки предвид, че аз на ден ходя по час и половина горе-долу и през цялото време мога да си концентрирам вниманието в слушане, слушам по час, час и половина на ден от тая книга, а тя със сигурност може да бъде прочетена за много по-малко от 56 часа. Въпросът е, че чете някой друг човек с неговото темпо, с неговата интерпретация на тона на персонажите и така нататък. Аз имам едни много противоречиви чувства. Нали? Не като да не го харесвам, много ми е интересно. Даже аз се чувствам много пък сега в неговото бавно време. Извън моето време, но извън и общото време. Изведнъж съм във времето на човека, който го чете. Защото той прямо вижда една реплика, казва: о, хайде, хайде, Тенго, не дей да ми говориш такива неща, защото еди кой. Аз тази реплика съм я прочела така на един дъх в книгата в първия момент. Това е все едно, той ти е, разбираш, изпълнител на четенето. Той все едно е изпълнител. Ти си направил аутсорсинг на някакъв твой психичен такъв процес, да. Той ще го чете вместо мен. Аз примерно не ползвам такива аудиокниги, не слушам. Нямам кога да го правя. Освен в колата, евентуално, на път, но нека си не ми се струва добре. Освен това, това, което ми казваме, е ужаси, честно. Ужаси. Някой друг да ми озвучава, да ми озвучава четенето. Тоест, той да ми вменява емоцията, интонацията, да. Нали, дори тембъра на гласа, с който го... Това е ужасно, защото това е нещо, което става вътре в тебе. Съгласен съм, да. И е много странно, все едно... Айде да не правя пак такива аналогии, нали, с други неща, но е все едно да правиш такъв аутсорсинг, субконтрактинг на нещо, което е много интимно и лично. Да. И ти да го ставиш в чужди ръце, той да ти казва: Тенго, а ти може да не го четеш така, ти може да го четеш по съвсем различен начин. Аз съм го чел по съвсем различен начин. И обаче затова ми е много интересно, защото книгата някой път, не знам дали ви се е случвало, може да почнеш да я забързваш. Поради каквато и да е причина. Докато това, аз нямам абсолютно никакъв контрол върху него. Ако искам да чуя всичко, което е написано, трябва да си го слушам така, както е. Разбира се, мога да го пусна на скорост 1,5, но гласа му ще звучи по различен начин. Пробвах, един път слушах книга на 1,25 и беше толкова гадно. За мен това просто не беше преживяване. Беше все едно, искам по-бързо да мине тая книга. Всъщност истина, че искам да мине по-бавно, без да я забавим. Искам да мине точно за толкова време, за колкото е необходимо, за да бъде прочетена, да му се не вие. Аз не го правя, но го разбирам. А доколкото едно време в Германия бях тогава докторант, 2001 и 2 година, и тогава нямах други... Имах само радио. Да. Имах само радио и съответно вечер си пусках радио. Вкъщи имаше едно късно предаване, което беше за книги. И там гостуваха авторите, говориха за някой роман и четяха откъси от книгите. И сега признавам си, беше готино, беше интересно. Аз излежах там на тъмно в стаята и слушах как един глас ми разказва една история и ме увлича, и ми е интересно. И към мен е, колко интересно, нали? И те спират в някакъв момент, защото е само така проба. В смисъл, немчки така се казва, т.е. това е като откъс. Да. Откъс се прочита и те оставят. Е така. Да ходиш да си купиш романа, ако искаш да продължиш. Да, обаче ми хареса някой да ми го говори в тъмното. Да, има нещо в това интересно. Така, не интересно, ами има нещо. Има нещо в това специално, но не бих го, предпочел пред сам да си чета книгата и така сам да си преживявам нещата, които... А не някой друг да ми ги... Да ти ги преживява и после да ти я разказва как ги е преживял. Така е. Той е като разказването на глас, малко близко доближава се сякаш до това, макар че аз виждам по-различни ценности, т.е. не ценности, по-различни плюсове в разказването, като някакво преживяване между повече хора, по някакъв начин, ако го приемем в по-традиционен смисъл, на събират се група хора и някой разказва истории, каквито има, нали, в различни култури. И в някои, може би още запазени, в Африка мисля, че има, в някои страни им викаха грио или нещо такова, такива разказвачи, много често музика, май акомпанимент. Да, има в различни култури запазени все още, може би така по-отдалечени от технологията култури. Но се замислих за някои... Аз малко съм слушал аудиокниги, честно казвам, имам така смесени чувства. Някои ми се струват... може би поради същите причини, като начинът, по който го чете или разказва, или по-скоро чете разказвача,
малко по-скучни. Може би ако има по-малко диалог, също сега ще се усеща малко повече. Но пък ако има малко повече диалог и разказвач, ако така, чете по-ясно, сякаш и по-влага, защото може някой да го чете много монотонно, нали, също така. Но ако се влага повече от разказвача, е добър. Като става театър, обаче, става като на представление, които вокалите звучават и нали, те, защото актьори четат, нали, обикновено. Да. Не винаги, не задължително, да, често са актьори, които четат, записват книгите. И те съответно отиграват с гласа си, да, да. Което не е лошо само по себе си, но някакси това друг ти изпълнява, пак имаш актьорска игра, а пък не винаги това, аз по някой път си ги, пък, така ги чувам как говорят самите герои, без да, монотонно, и... защото има и такива диалози, има и такива, има и там много говорене. Пак наистина, не е точно четене, със сигурност, но примерно може пък да попаднеш на някой книг, който ги чете автора. Така е съвсем различно, може да се приеме вероятно. Пак не казвам, че ако автор добре, може да не чете, аз, добре. Аз лично не харесвам автори, които сами си четат произведенията, между другото опитът ми е предимно с поезия. Нали, като си говорихме къде още се четат и се разказват някакви неща, аз сещам за две, на кои са ми попадали на мен. Това също са литературни четения, предимно поетически литературни четения, защото очевидно дори тая малка книжка 100 страници, нали, Милан Кундера, и да можеше да дойде и да ви я прочете цялата, няма как да стане. И детски събрания, на каквито съм присъствал, четене на приказка или на някаква интерпретация на история пред много деца. Yeah. Подозирам, че за тях в момента е резервирано това удоволствие. А на мен наистина би им било много интересно. Представете си, ето сега, един писател, сериозен, с добър роман, да излезе, да ти прочете 2-3-4 глави от романа си. Не, има, нали? Даже, които си записват целите книги, цял роман, може да си прочетеш, ако... Аз... Нали... Аз не знам дали бих се нагърбил с подобно начинание. Какво съм слушал, не ми е харесал, признавам си. Което си го е чел автора. Защото, да, изобщо, което го е чел някой друг за първия път, особено за четене, може би едно Q84 би го оставил и нямаше да изслушам в никакъв случай 56 часа, ако не го бях чел аз предварително. Да, да, да. Защото има и едно друго нещо, че на теб този глас в главата ти еволюира колкото повече четеш историята. На теб ти се изпълва този персонаж с някакво съдържание, ти почваш да правиш определени асоциации. Аз обичам да си чета на глас, обичам всеки от персонажите да има различен глас. Той по интуиция в началото на книгата е един, ма после може да стане съвсем различен. Нали? Това се променя и даже като стигна до края на книгата, понякога се връщам и препрочитам в началото с гласа, който е останал като финално формиран в главата. Понякога това са гласовете на известни актьори. Случвало ми се, представете си, Кристофър Локън е шерифа, нали, в някаква книга, която четеш. Просто е забавно, е дори до една известна степен. Малко е подлудяващо, но... О, това е като... То е много странно, когато приноси гледа филм, първо си гледал филма, после четеш книгата. Което е... значи, две такива случки се сещам, които са интересни. Едното беше Човешкото петно на Филип Рот. Така. За съжаление, аз бях гледал филма с Антони Хопкинс, който прави там страхотна роля, и после четох книгата. Разбира се, книгата ме просто ме изкърти, както се казва. Да. Проблема беше с книгата, че аз постоянно виждах Антони Хопкинс. Постоянно Антони Хопкинс се появяваше. Той е персонаж, който е толкова сложен, интересен, описан по такъв начин, защото там, нали, има нещо, което ние не знаем за него. После разбираме. Да. И ти не можеш да го правиш, защото аз виждах Антони Хопкинс. И той ми стоеше добре. Като образ, също време ме дразна, защото не исках да е Антони Хопкинс, защото той не е от моята глава. Да. Исках от моята глава да се роди този образ, а нямаш как това да стане. А другото беше, бях гледал филма Изкупление по романа на Иан Макюан. Да. И даже имах един период, който харесвах много Иан Макюан, и четях наред всичко. После нещо ми писна, установих, че ми е познато вече това и така. Но имах този период и си говорих с Ангел Игов, който е български преводач на точно Изкупление. И той ми каза, прочети Изкупление. И аз казах, Ангел, да, знам, разбирам те, ама аз гледах съвсем скоро филма с Кира Найтли, там пак съм, нали, такъв състав актьорски много. И проблемът е, че си спомням всичко. Да. Всичко си го спомням много ясно. Целият сюжет, какво става, аз не обичам така. Аз не обичам да знам предварително. Той каза, не, ти го прочети. Ще видиш, различно е. То е много литературно, съвсем друго е. Освен това, не е точно същото, защото литературна работа е. Моят съвет е просто прочети, ще си гледал филм. Така. Прочети.
И аз накрая седнах и викам, ми ще прочета сега това, ако му е пък един от най-силните романи, аз харесвам толкова с този автор. Ще го прочета. И да, наистина беше съвсем друго. И това, което е най-интересното, че финала на книгата е различно от този във филма. Да. Защото ти това не можеш да го превърнеш на кино. Mm-hmm. То не е кинематографично постижимо. Книгата прави един финал, който само в книга, само литературно може да се, да се отиграе. И аз бях толкова впечатлен, че финал е направен по този начин, че това може само в, в книга да, да удържи и не мога пренесеш в, на киноекрана. Исках, е добре, че прочетох тази книга да видя, да разбера за... просто съвсем, съвсем друго нещо. Така, да, са тези неща, когато си, ти вменяват други гласове, други образи, нали, отвън. Аз не искам аз да си, да си го представям, аз да си го измислям, аз си го следа с моето темпо, по моя начин, а не да ми натрапват било то глас или някакъв... А като си го представяте, влагате ли, примерно, лицата, телата, гласовете на познати хора? Да кажем, можеш ли докато четеш книгата да си представиш в образа на някого, примерно един твой далечен чичо? Айде, ясно, защо ми че го каза? Ма защо ми го каза? Са, няма да мога да го отмисля повече това. Разбираш ли, сега вече... Чичите ще се появява на всяка книга. Аз ще представям тебе, ако се появи някой с брада и такова, ще кажем, ето, ще представя ужас. Ужас, няма да замъква. Никога не си представям такива неща. Роднини, приятели, близки, не. Представям си такива непознати, такива, представям си ги по някакви... Те не са обикновено плътни образи, такива изцяло изваяни, а са малко такива като на сън, нали, не го виждаш много добре, но имаш чувство... Ясен е за теб, но не ти е ясен. Не ми е ясен. Да, но страна имаш много обострено усещане за този човек, но не го виждаш така я. Понякога го виждаш по-ясно, но не съвсем. Сега ти ще ме караш да почна да си представя. Не мога, аз не мога ги смеса. Това е все едно... Пак стигаме до това, но нали, да правиш някакви други работи и си мислиш за... Да. Не искам такова. Това ме обърква. Питам, става ми интерес, просто на момент сетих. На мен не ми се случва. Винаги просто си дам сметка, че тия, които аз си изграждам, са... Може би все пак са някаква амалгама от образи, които съм виждал в метрото, някакъв човек и така. Едва ли съм си измислил съвсем оригинално, но... Но никога дори някой не ми е напомнял на някого. Имало е такива, които напознати или приятели, такива, които в говоренето си, това, което влагат и тъна, примерно са ми напомняли на преподаватели от университета. Много често има, примерно, един конкретен преподавател, сещам, който като видя някъде високомерен, самохвален и така нататък образ си, директно ми излиза в главата, просто защото си представям тия думи как са излезли от устата на този човек. Има един момент, в който временно трябва да се сборя с това да не се пренесе истинския човек в образа, да го изтикам обратно в истинския живот и образа да си бъде образа на съответния друг господин. Не само ще трябва да не си мисля за познати, ами ще трябва да си мисля за това, че други хора вероятно си представят мен, когато представяш четат някакви неща, като ето, защото той така говори, нали, а те кой знае как ме виждат и какво ме възприемат. Как се казва, това си е техния проблем. Само те ще виждат и да не се появяш. Пожелавам ти да не се появяш в чужди книги. Когато не си себе си. Особено. Исках да ви прочета тук, да ви кажа всъщност за какво става дума в тая книга Бавно на Кундера. Предполагам, че ви е попадал или сте го чели. Кундера, Кундера тези, като цяло. Да. Тази не. Ами тя, не бих казал, че на фона на другото, което съм чел от него, включително на есетата, е изключително впечатляваща или нещо подобно, но интересна книга, заслужава си. Тя се казва Бавно, защото в крайна сметка е посветена именно на въпроса. Okay, само на вметка. Това е една от най-ужасните неща, които може да се каже за някоя книга. Това си помислих, някой каже това за моята книга. Сега, нали, това е една книга, която не кой знае какво, не е изключителна. Общо, зато... Не, аз го казвам, с много добри чувства това, че не е изключителна, нали. Но да, звучи така, извадено от контекст, звучи като, нали, присно, ако считете Кундера, има там едно непосилната лекота, шегата, нали, има какво валс на раздяла, ала бала, но Бавно, ако имате много време, може да прочетете и Бавно. Не, нямам преди това. Хубава книга е. Тя си поставя като централна тема въпроса за бавното срещу бързото. Тоест, как ежедневието се е механизирало, станало е много по-забързано от преди. Ако не се лъжа, беше примерно 94-та година, слава богу, това много лесно може да се провери. Превода е от 95-та година е писана книгата. Да. Тоест, още тогава за него имало усещането за забързване, което е много интересно, защото за мен, примерно,
разбира се, явно това просто е нормалния процес. За мен 90-те звучи като блажено бавно време, което в момента, нали, халюцинирам бавност от 90-те. Да. Но за някой, който е видял 70-те, нали, 90-те вероятно вече са били за други пък 60-те са били, но за други 60-те са... и така нататък и така нататък. Да. Има някои много готини неща. Те още в самото начало поставя за бързината. Е това нещо. Бързината е вид екстаз, казва. Подарен на човека от техническата революция. Обратно на мотоциклетиста, бегачът винаги е вътре в тялото си. Принуден е да мисли за пришките, за дъха си. Докато тича, той чувства своето тяло, своята възраст, повече от всякога осъзнава себе си и момента от живота си. Тоест бавното все пак ти помага и ти през цялото време, защото мозъкът ти вероятно действа много бързо. И когато другото, което не ти се случва е бързо, нали, ти в бавното време много по-осъзнато присъстваш, четеш, осмисляш и така нататък. което е страхотно. И той всъщност си представя по много любопитен начин идеята за бавното срещу бързото, като първо разказва една история за един рицар, който изпраща една дама до замъка, където тя живее с нейния съпруг, която очевидно го е взела за любовник, той е млад джентълмен, нали, който ще я съпроводи до там. Та история пише, той се случва преди 200 или не знам си колко там години назад. Та той я съпровожда и започва една такава любовна игра между тях, която продължава цяла нощ. Тя го води до един павилон. О, този павилон дали е заключен или не е заключен, пък то се оказва, че всъщност тя през цялото време знае, че той е отключен. Те влизат вътре, там вече е много интимна обстановка, ма цялото това напрежение, нали, дали ще могат двамата някъде да си намерят място, е създало едно очакване, един купнеж, двамата започват нещо, обаче тя изнъж казва, нека да не бързаме, нали, така вечерта е млада, има още какво да правим, разхождат се, отиват някъде и вече накрая консумират, той си тръгва и тук няма да ви развалям, има, в историята има и леко тъжен завършек за самия рицар, който се оказва използван в тая, в тая си роля. И след това го съпоставя с една бъдеща история за неговия приятел Венсан, който отива на един симпозиум за ентомолози. Просто много специфично и много интересно представено. И там на него и на още няколко образи пък им се случва много бърза форма на консумиране на любовни отношения. Включително едно, буквално, има едно бърза форма на има едно бързо съвкупление до един басейн, в което нещата изобщо не се получават, но двамата ги симулират, има крещене, бягане, ужас, нали, просто е много е много е шантаво, но точно той никъде не казва, нали, сега ще разкажа една друга история, в която нещата стават бързи и тя е по-лоша, а просто прочитайки книгата до края, ти се сещаш за преди това за историята с бавната консумация на любовта, с тия интересни отлагания, които има, за да може... Те двете звучат малко... Нали... Шантаво е. В такъв смисъл, че едното може да е кошмар и другото също. Нали... прекалено бавното и прекалено бързото са... в тях има някакъв ужас. Когато нещата не са в собственото си темпо. Да, нали, то тук има просто налагане на такова тема. Как се каже, го отлагаш и го разтягаш и така, става мъчително. И като го пребързаш и го претупаш, също не е както трябва. Тоест ти трябва да намериш точното собственото темпо, което е различно в различните неща, в различните моменти, ситуации. Между другото, връзка с тази нали, бавно срещу бързо, аз си мисля, че това е някакси въобще културата на бавното живеене и т.н. има някакъв културно-географски диапазон, някаква граница на това, защото това по-скоро е проблем на... Ние сме много сложно ситуирани, ние сме и така и така, с единия крак сме тук, с другия там, пък главата е някъде друга. Но средиземноморския свят, значи Испания, Италия, Гърция, Северна Африка също, да. Близкия изток, там бавният живот, значи това говорене е някакси не присъщо на тях. Те са свикнали с по-бавен ритъм на живот, там нещата се случват по-бавно. Северноевропейците, които пък имат такава трудова етика и дисциплина, която някакси те работят от 8 до 5, всичко е разграфено, там живота е наистина много механизиран, технизиран, вкаран в едни релси, които са ужасни. Оптимизиран, да. В Германия, ето, то не има етап, това е
като си оговаряш среща с приятел, той ти казва, значи другата седмица в четвъртък, аз съм планиран до тогава. А гърците, които нали, се влачат, пият кафета, нали, и ако си спомняте, когато беше кризата в Гърция и там тези проблеми, и тогава говориха германците така, как те са мързеливи, те са не знам какви, да. Защото нали, то просто е друг живот, друга култура, те имат друг климат, mm-hmm. освен това, защото те имат почивка, нали, сиеста през деня, пък не знам си какво, пък криза било, пък те стоят по кафанетата, ми да, защото някакси това е нормално така. А ние го знаем това, нас ни е познато и той, защото той е някой и по-лъх от изток като това. Този кеф, който нали, от турски, той е от арабски идва, нали, цялата тази история. Някакъв източен пол, който ни е познат, но ние имаме вина, ние го преживяваме виновно. Смятаме, че това е нещо лошо и искаме да сме като западните европейци, т.е. като северните европейци, по-точно, като холандците, като германците. Ми никога няма да бъдем като холандците и германците. Просто сме по-близо до другото. По-близо това е самата истина. Ние сме част от другото. Ние сме винаги били част от Византия, да. От този свят. И в някакъв смисъл и от османския свят сме били част. Така че много естествено да бъдем такива, но това е за нас някакъв проблем. Не искаме да сме като онези, а пък сме като тези. И дето кажеш, един Златко Енев, той е много интересен човек, да го познавате, живее в Германия, занимава се също едно, прави електронно списание либерален преглед. Та се бях видял с него преди години в Берлин и той ми каза, аз се занимавам с психоанализа на национално, такова историческо какво е това сега? И казвам, то така много интересно се прави на българското психоанализ. Искам, добре, какво имаш предвид с това? Нещо бащата, може би фигурата на бащата е липсващия баща или каквото. Казвам, не, проблема не е в това. Проблема е, че баща ни е турчин. И нали, аз тогава бях първо... И просто казаха ми, нали, в друга страна, в някакъв смисъл, ние сме продукт и на това. Обаче ние не искаме да се припознаваме като такива, ние искаме да сме германци, да. А не можем да бъдем. И затова имаме ние винаги тая, не нали се сеща, дето говорим така, немецът го е измислил, немска работа и така нататък, това е едното, а другото е обратното, те са нацисти, те са такива, виж ги какви са, това в Германия, това е нали, плюване, а също и възхвала. И някакъв проблем с идентичността, защото някакси не можем да се наместим в това. Но така да мислята ми беше, че това има и някакви културни зони, които са ясно разграничими. Северна Европа, Южна Европа и да. Средиземноморието, където бавният живот, бавното темпо е нещо нормално. Не ми се е случвало сами аз да се сблъскам с такива преди ужас, преди 10 години ходих в Крит, на остров Крит, на фестивал на немско-гръцката литература, защото моята книга беше излязла тогава разкази на немски в Германия. На немски, да. Поканиха там на фестивал. И аз отивам на литературен фестивал, верно на Крит, така, но все пак фестивал, немски автор и така, отивам там и питам сега каква е програмата. Кога ще чета? Кога ще има тако? Нали? Те казаха, Тодоре, все спокойно. Седни са пи тук на кафе, сега после ще ходим на плаж, после ще ходим в тава. Ще стигнем до четене. Ще има четене. Това е тук, оставите. Какво? Си тръгнал по час, в колко часа, къде, какво? Никой не знае. Както стане така. И аз тогава видях, че това е просто, нещата се случват по друг начин. Ето ти там, бавно четене. Ето ти бавно. Не се знае след колко дни. То не само четене, всичко е такова, да. Бавно, когато, както, спокойно. Не се изнервям от такива. Не, аз трябва да знам. Искам да имам някаква план в главата си. Но то не винаги е добре всъщност, да имаш план в главата си. Път е хубаво така да се пуснеш, да се оставиш и какво такова? Каквото стане, виж, да. Плюене и възхвала. Това е много добро за българското гордост и предръсъдъци, да, ще го кръстим така. Да, плюене и възхвала. На мен ми е право впечатление, сякаш за малък досег с такива култури, че сякаш много обичат фраза като няма проблем. В Близкия Исток или в Южна, тези средземноморска страни, много често, нали, просто са така да кажа, айляк хората, нали? Да, не се напрягаш нещо. Има напрежение за някакви незначителни неща, се напрягаме прекалено. Включително да, и аз го правя постоянно и много ме яд сега, като си давам сметка, защото ето в Гърция един приятел, който тръгнахме към неговата там вила да пътуваме, той като се трябва да пазаруваме от някъде,
ще пазарувам от едно магазинче, където там някакви виетнамски такива, да подкрепим Азия. Имаше някаква специална идея. Обаче там няма къде да се спре. Викам, аз карам колата и съм притеснен, защото трафика е кошмарен. И аз съм в ужас и казвам, тук са къде ще спрем. Той като не се притеснява, дабл паркинг, двойно паркиране, да. Ще се пушиш там. Колите, викам, добре, да, тук вече има. Нищо не е. Тройно паркиране. Трипл паркинг. Да, викам, а как, ама дам, аз ужас. Какво? Така, не, не, спокойно. Отиваме в магазина, бавим се, така въобще. Няма при... Защо си хабиш нервите за това? Да. Еми, идва както кажеш ти от климата. Идва спам първи път, когато отидох в Испания, беше 9 срещу 10 клас. От тогава съм имал късмета още 5-6 пъти да се разхождам там, но първи път беше гигантски шок. Ние сме лятото и то до Мадрид, нали, не е да кажеш най-южните части. И между 1 и 5 няма никакъв шанс да си на улицата. Просто ти си някъде на сянка, всичко е затворило. Бяхме в Саламанка точно до Мадрид. Абсолютно всичко е затворило и ти просто си в общежитието и четеш книги или спиш или гледаш филм или най-вероятно правиш всички тия неща, защото имаш време за всички тези неща. Беше страшен шок. Това за германеца е ужас. През деня, от обяд до това, в най-продуктивното време, ти ще лежиш, ще четеш книги в насянка. Това е мързелива история. Виж тук как сме по средата. Отиваме на работа, но по средата на деня може да вземем една хубава дългообедна почивка, да пием едно кафе, една хубава трапеза, някоя книга да разлистиш. Защото го правим виновно, защото не се отдадеш. Така ти го правиш, ама такова да ти е гадно. Да, не да се накефиш, ама да ти е... Ще го направиш, ама с вина. Ще изпушаш 5-6 цигари. Да. А това е допълнително. Знаете ли колко често да съм ги чувал тия оплаквания? Слава Богу, откакто съм в училище, вече ги няма, но тип е... Честно ли е са тия дете пушат да получават по един час още почивка на ден, защото ходят на всеки 20 минути да дърпат по една цигара? Да се оправят, който има да ги решава тия работи в офиса си, да се оправят. За почивка от компютър има предвидено време за пушене, ако шефът ти е добър и ако се оправят и се разбирате. И то така всеки почне със своите пороци, нали... Ще стане. Кой знае какво ще стане? Да. Кой знае какво ще стане? Я кажи, говоряки за свои, но не за пороци. Да. Аз искам да те поразпитам малко за хъгабула, която ти спомена. Е, така ще покажа и на камерата да я видят каква хубава корица има. Аз знам за книгата от преди да те познавам. Попадна ми много добре рекламирана, поне според моята представа за какво е добро, като история, която е написана от българин, но в нея няма нищо за България, от България и така нататък. Ето пишем някакви големи, световни, извън нашата... Но за това пък има Испания и Саламанка, за която ти спомена. Но за това пък има Испания и Саламанка, което допълнително на мен ми запали интереса и аз ето тук в ръце си държа копието написано на Невена и Иво. Да. Взех я назаем от тях да я прочета. Да те питам ли какво е хъгабула? Или ще го разбера докато чета книгата? Не ме питай. Аз вече да започнах питам. От един момент, почнах да отговарям на този въпрос. Първо се мъчих. Да. Хъгабула е, нали, да. Разбирате така. В един момент си как, виж сега, написал съм 330 страници, там 300, колко страници с 300 и... нещо такова. 300 и кусур. И 40, за да разкажа какво е хъгабула. Окей. Okay. Сега, нали, да го резюмирам накратко не може, защото това не е термин, да. Нали, който да има точно... превод. Това е, аз казвам, че това е атмосферична дума, която обема в себе си много неща, т.е. тя е някаква вселена. А истинска дума ли всъщност или е твоя дума? Аз това исках така да... Моя дума... Така де, да, моя дума твоя е... Твоя и е истинска в същото време. Не, поколебах се, защото после, след като вече бях измислил думата и бях въвел в книгата, установих, че има хора в Папуа Нова Гвинея, които носят такова име хъгабула. Аз не знам какво значи това име на техния език. Няма кого да попитам. Трябва да помисля да се обърна към някой от Папуа Нова Гвинея. И другото, което видях е, че в Швеция, в Стокхолм, имаше една снимка, видях на някакво заведение, където пише хъгабулен. Тоест те продават хъгабули, вероятно думата е на шведски хъгабуле, предполагам. Не знам, това с някакви сладки, с нещо там. Нали. Тоест има го, тоест, но не е това. Готварска книга си написал. 340 страници. Готварска книга под формата на роман. На който е попълно в гоне. Мило, че това е вещерска дума. Нали, в книгата това става ясно, че това е... става ясно в един момент, разбира се.
че това е дума, която идва от езика на вещиците и която обаче дори не е измислена от вещиците, те си я взели от, от самата природа, се я чули и така. Ще ми позволиш ли да прочита началото, което ти вероятно си чел безброй пъти, но за хората, които слушат и ни гледат, може би било интересно, защото, спойлер, аз когато прочетох началото, веднага отворих да ти пиша, че това е най-страхотното начало, което съм чел от много време насам, наистина. Първата глава се казва Ернан сънува, да се оправят тия, които не знаят кой е Ернан. Ти ще ни кажеш след малко. Ернан Кортес, нека спак да кажем, че Ернан, защото не всички го знаем по-малко име, така като ми кажеш Ернан. Ернан Кортес. Чичо ми Ернан. Който е с главата на Ники и, тяло, и тялото на Жоро в сцената стая, примерно. Така. Ох, малко сериозност, нали си пак да влезем в атмосферата, защото тя наистина е много хубава. Кондор се спуска над океана. Едва докосва водата, прохлада, благодат, всичко свети, крилата и небето, вълните лумнали в пламъци. Бяло платно блести в синевата. У дома ленен чаршав повтаря същия рефрен, подухван от вятъра. Две тихи ръце, аромат на сапун и пролет. И конецът на времето, в дуанта на дете. Изгряват земята, небето, дъждът, всяко стръкче трева. Божурът се разтваря на слънцето. Лъхва повей, потрепва игликата, пчела каца в синия цвят. Капка роса се таи в листото на ореха. Дете сънува пеперуди, озарени от мълния. Някой бяга. След обедът спуска жалузи над житата. Става късно. Жена плаче, укъпана в луна. Звезди огряват висините, светулки рисуват нощта. Лятото е майка и светът няма край. Но ето, нещо тъмнее. Кондорът търси сушата, сянка пленява крилете му. Самотен кораб потъва в морето. Всичко е далеч. Младостта, часовете, годините. Само Испания е вечна, никога забравена. Гръм изяжда съня на рибата, погълнала корабокрушенец. В сърцето на тигъра се ражда елен. Студен циклон, пори степта, подгонва вълци, жерави змии. Пустошта се разклаща, нещо в тайгата мълчи. Завръзват лодките в пристанището. Вятърът шепне черна молитва. Рибарите надяват бутуши. Тъмна луна изгрява, слънце от мрак. И ето, нощ връхлита от онзи свят в този. Хагабула навсякъде. Много яко. Направо е сега като го чета. Аз го чета за четвърти, пети път сигурно. Продължавам да настръхвам от кеф. Кажи нещичко за него, аз ще кажа нещо много важно за него. За Хагабула, не за Ернан, да не се бъркаме, за романа. Да. Много важното е, че по времето, когато този запис ще излезе, всички ще тръпнем в голямо очакване няколко дни по-късно на 4 април, нали, април, така? Да, 4 Европейската април награда за литература. Да, тя се обяви по време на панира на книгата в Брюксел на 4 април, 5 или 5 и половина след обед започва церемонията, сега не съм сигурен, където са селектирани 12 книги от различни европейски страни. Така че е сериозна конкуренция. Другите романи също са представителни за съответните литератури. Може да си представите, нали, има номинации от Германия, участва тази година, там Гьот институт са избрали книгата. Има много силна номинация от Нидерландия, от Исландия, има много интересна авторка. Така че да, ми е много интересно как Хагабула ще бъде възприета там, понеже журито е също интересно. Международно жури разглежда книгите, които са, общото, в журито влизат представители на всички брънки в веригата на книгоиздаването. Значи там имате, разбира се, критици и преподаватели литературни, имате издатели, имате агенти, има даже един книжар, който участва. Тоест всички, които са включени в процес на книгоиздаване. И включително има и така много тежка артилерия. Нали? Единия от журито е човек, който преподава в Париж сравнителна литература. Да. И който е бил жури в Букър. За Букър. Така че много интересно как ще се
погледне на книгата, доколкото ми направи впечатление, че другите книги, които са представени там, някак си третират сходни проблеми. Третират се общо взето проблема за връзката с кораните, с родното, с миналото. Тя актуална тема в момента, май в цялата световна литература. Актуална, да, наистина актуална. Моята книга не е точно, в това. Тя прави един по... смело и по-шантъв ход някакси, който аз няма да издам, защото да. Знам ли, може би някои хора, не всички са чели крайна сметка книгата, не искам да развалям финала, но той е много епичен по някакъв начин, той обръща хода на историята. И за мен книгата, тя разбира се, все пак нека ти каза да кажа нещо накратко. Книгата разказва за експедицията на Ран Кортес и конкистадорите към новия свят. В едно време, когато в Европа се носят всякакви слухове за новия свят, има всякакви фантазии и митове и легенди. Те отиват там и тук вече започват да се случват неща, които са контрафактически, т.е. те противоречат на историческите и на географските mm-hmm. факти. Те попадат в една черна планина, която се издига в океана, т.е. това не е Средна Америка, не е точно Мексико, не е това, което ние знаем географски, е някаква планина, която те почват да изкачват, там срещат разни народи, такива същества, те са в някаква такава състояние омагьосани от това, което срещат там. Крайна сметка, на върха те срещат ацтеките, които пък водят война с боговете. И сега няма да казвам, разбира се, края на книгата, да. Но за мен това е книга, която не е просто приключенски роман, mm-hmm. В който нали, да. Се пътува с кораби и там стават някакви фантастични странни неща се случват. Е книга, която разказва и за това, което ние сме загубили, което сме забравили. И към което ни се иска да се върнем, но не можем да се върнем там. Това е според мен драмата на съвременния човек, който човек е на модерния свят, който е загубил някакви много важни неща. Имам предвид неща, които засягат връзката ни с живота, с природата и те не могат да бъдат възстановени. Тоест ние не можем да си правим илюзията, че ще се върнем към някаква идилична форма на живот, на село или в някакви предишни... Не, това не може да стане. Да. Ние вече нямаме начин да се върнем. Никой не може да се откаже от модерната форма на живот. Поради което ние преживяваме тази носталгия по един много болезнен и особен начин, защото ние пък в същото време купнем, фантазираме, искаме да имаме тази връзка с това, което сме загубили. И от друга страна, това, което за мен е много важно, то се отнася до съдбата на нашата цивилизация, на нашия свят, защото романът третира някакви актуални теми, но и нещо, което се отнася към историята, а историята е нещо, което ние вече не можем да променим, тя е в този смисъл съдбовна. Това е нашето отношение към другите култури, към другите светове, защото има една много известна метафора на Достоевски, който казва, когато отива в Лондон на международното изложение в Кристал Палас, в Кристалния дворец, и той казва, това е сякаш виждам цялата ни западна цивилизация, благоденствието, където концентрирам благоденствието на света, като че ли е поместено в един апарник, в един такъв, под един похлупак, и ние живеем под този похлупак, а другия останалия свят е извън това. Да. Ние не го виждаме, не го чуваме, той е далеч и така нататък. Но в един момент, нали, това, което става в книгата, Хагабула е и това, че потиснатото винаги се връща, винаги има някаква ответност. Това, което сме оставили навън, то идва, то се появява на стъклото и ние сме в някаква такава ситуация, т.е. света, който сме произвели, който е някакъв мъжки проект, освен това. Света е правен основно от мъже и с редки изключения от жени, които са управлявали като мъже. Така че ние сме стигнали до някакво състояние и поради това книгата говори и за този конфликт между мъжко и женско и за това какво става, когато ти прекъснеш, разрушиш някакви отношения с природата, разрушиш някакви отношения с миналото, с културата си, с предците, с и най-вече с другите, с правото и възможността на другия
на собствен начин на живот. Това довежда до катаклизми, неизбежно води до някакви катастрофични такива, както и финала на книгата е в някакъв смисъл апокалиптичен, но според мен е такъв, как се казва, щастлива развръзка. Странно да звучи това. Обещавам, че като стигна до края, да, ще се видим специално да ти кажа как съм го изживял как като как цяло. Ще видиш финала, да. Целият роман. Можеш ли, така да се каже, да го обвържеш това, което казваш, загубата на тая идилия по някакъв начин и с загуба на бавността? Тоест, обвързаш ли го ти с пък тази идея за забързаност сега на живота или по-скоро подхождаш по различен начин? Ми, специално към бързането, може би не толкова, но то е част от всичко останало, а по-скоро аз го обвързвам с идеята за власт, това, че нашето отношение към света и към другите минава през властта и контрола. Ние искаме да владеем, да контролираме, да произвеждаме, да... И цялата ни някакси култура е устремена към това, включително и науката ни, и разбирането ни е такова, че то, както Хайдегер казва, нали, всъщност е насочено към това да контролираме, да владеем, да ползваме. В този смисъл техниката, нали, техниката и това, което минава през техниката и което става все по... функционално, трябва да бъде ефективно, да бъде производително, да расте, да води до все повече растеж. Тая прогресистка идея, че трябва всичко да расте, повече да се произвежда, повече печалба, повече и още, и още, и още. Но ние знаем в крайна сметка, че този модел и математически всяка смисъл не може да работи безкрайно. Един модел, който е изграден върху постоянен ръст, защото това е изискване, което ние имаме сега и в економически план. Ние го ползваме за критерии за успешност. Да, трябва да расте. Хубаво е, то расте, но в един момент този непрестанен растеж, той е като раковата клетка и тя расте. Расте, експанзира и по подобен начин и нашия свят се движи в такъв един прогрес, който много отдавна вече се вижда това, че прогресът, който тръгват на ни много добри така, идеи, просвещение, образование, иновации, техника, не знам какво, и стига до две световни войни, до Хирошима, бомбите, атомните, до Холокоста и до всякакви такива страхотии, които сме произвели. Тоест този модел неизбежно ни води към някакви катаклизми на различни равнища, екологично, ако искате, и в цивилизационен план. Така че книгата говори и за това. Според мен, аз така съм го мислил, че това е една история, която говори и за тези неща, които според мен са изключително важни и актуални в ситуацията, в която сме днес. То малко или много бавния модел на този бавен живот, бавното движение се основава именно на противодействие на всичко това. Между другото, това е много важно, че ние, понеже сме в такъв свят, който е много бърз, и ние казваме, дайте сега, дето Стефан Вадор, забави. Забави, нали, точно. Да, забави малко, защото това е да сме по-бавни. Да, ми много интересно. Аз, честно казано, в момента това чета да е, така че съвсем скоро ще получиш информация. Аз със сигурност преди четвърти ще съм приключил. Мога да я запазя за след четвърти. Предполагам, че ти ще се вълнуваш и пътуваш до там. Да, разбира се, на така, четвърти съм там. Ще присъствам, ще видя. Да. Успех. Да, стискаме ти палци. Да. Ами, за края всъщност на нашия хубав разговор, който макар и бавен, нали, както каза ти, трябва след кулминацията да стигне все пак и до някакъв завършек. Имате ли някакви препоръки за книги, които са ви донесли, да речем, бавно време или нещо подобно, така да се каже, бавна литература за тези, които ни слушат, които четат, евентуално да отнесат мислите си нататък? Аз ще оставя подобаващите се накрая. Но ще спомена една книга, която мисля, че отговаря и на въпрос на Васко и има някаква релевантност към описанието ти за книгата и за обществото. И една книга, която много харесвам и която я свързвам с бавното, е Гепарда на Джузепе Томази Ди Лампедуза, ако не се лъжа дългото име на автора, която е единствената му книга, един италиански, ако не се лъжа, аристократ или потомък на аристократия от Сицилия.
Та да, стилем Средиземноморието. Има много връзка с властта. Темата за властта също, понеже се развива в няколко поколение около революцията в Италия. Но има и много... има много забавене. Там един от героите, един от главните герои, ако може да се каже, че има по-изявени такива, може би най-главния. Там главата на семейството, който е мъж. забравих схемето на героя Дон, някой си беше. Бърт Ланкастър го играе в филма на Лукино Висконти. Той като хоби обича да се качва в една стаечка на по-горните етажи в имението в Сицилия и да гледа звездите, и някаква така любителска астрономия практикува и си мисли, така има някакъв цен, в който си мисли за звездите и чете си книги някакви там. Сега много неща случват в книгата, но това е една от първите ми асоциации, която изникна в главата ми, като се замисля за бавно живеене, бавно четене, и, а дори за властта. Да, това е от мен. Като каза Джузепе, аз сетих за Джовани Дрого в Татарската пустиня, да, на Дино Бодзати, да, който... Ето това е книга, в която времето е спряло. Невероятна, да, страхотна, така че, да, от мен може би това е, да, това е една препоръка за бавна литература. За бавна литература, не забавна в никакъв случай. Мен е трудно, не знам как да го приема това, защото бавна литература, защото се срещам нещо, което в момента чета, то обаче не е бавно само по себе си, смисъл то е много интензивно и поради това трябва да се консумира бавно. Добре, това е страхотно. Защото това е един от моите любими писатели, Мирча Картареско, на което аз първо прочетох Соленоид и бях зашеметен от тази книга. Сега взех да чета Ослепително. А между другото съвсем скоро ще излезе, сигурно до месец, така разбрах, най-новата му книга. Теодорус се казва. Тя е някаква история за някакъв митичен цар, който очакваме с голямо нетърпение. Но Ослепително, както и Соленоид, са книги, които... те са като поеми. То е много силно, много интензивно, на много поетичен език, нали, където има, разбира се, някаква там, има и някакъв сюжет, който тече, но той не е толкова определящ. Тоест, аз понеже нямам много време последните така седмици да чета, но когато чета Картареско, го чета много бавно. Прочитам по буквално някой път по 2-3 странички, нали, защото или поради на времето, но той е много насищащо, защото той е като LSD. Да. Значи ти просто слагаш малко и не можеш да издържиш, не можеш повече да поемеш, защото си прочел там примерно 5 страници и си толкова пълен, толкова си отнесен, че то вече ти става байга, не можеш да издържиш и трябва да кажа, не, трябва да почина, трябва да го оставя това да отлежи. Така да си го извълнувам, нали? И така, и не ми пречи, се връщам и по капка. Да. Капвам си така на... нали? И ми е супер. А иначе самата книга тече, няма да представя колко мощно и бързо и такова едно като буря, нали? Но аз бавничко така си се носи. Запазваш спокойствие по време на бурята, много кораба готино, ти е... Много е готино, така, ма, защото то иначе не може. Това е едно някак си представя нещо много концентрирано, да го намажеш яко, нали? Това не е удоволствие, трябва по-мъничко. Тинктурата, капнеш по-малко, да, вътре, да, и така, да, страхотно. Да. Много ви благодаря, че отделихте време да си поговорим за това. За това, каквото и да беше това, бавни наративи, то не бяха литератури, телевизии, каквото още там успяхме да минем. Естествено, като всеки друг разговор, това е само началото на разговор, който продължава в истинския живот. За хората, които ни подкрепят, ето, ако ви е харесал разговор, ако искате да слушате още подобни, ударете едно рамо на racio.bg/support, и ако ни станете патрони в Patreon, идвате в един страхотен Discord сервер, където разговорите по тези и много други теми продължават. Пък да не говорим, че и в живота продължават. Имаме страхотен бук клуб. Ще поканим да дойдеш с Хъгабула в бук клуба. Да си поговорим за книгата. Ние сме много. Между другото, Ники, не знам, най-големите сбирки, може би над 25 души сме се събирали. Без проблем. Супер. Така че
Ето, оставаме с една такава, едно такова пожелание за хубава скорошна среща. Идваш. Супер. Е, казали сме го и публично, освен това. Сега, няма край, няма оттегляне нито на приемането, нито на поканата. Идваш. Добре, супер. Ами, до скоро. До скоро. До скоро.